приятели на Стронг Шредът, с вас е Ян Кърков. Добре дошли в новото ни видео, в което бих искал да си поговорим за храната. Преди обаче да продължим със същността на самият видеоклип, бих искал да ви благодаря за подкрепата, която ни оказахте по време на мисия 7%. Благодаря за абсолютно всеки лайк, за абсолютно всеки коментар, за абсолютно всяко съобщение, което ми изпратихте с цел да ме мотивирате или просто да ме подкрепите в това пътуване. Наистина го оценяваме и просто иска да ви благодаря. Също така знаете, че с сборката бяхме казали, че за всеки коментирал по време на мисия 7% ще има подарък от нас. Тъй като сборката все още е на море и го очаквам да се върне, не сме го направили. Исках да кажа, че не сме ви забравили. Само чакам сборката да се върне и директно се залавяме за това да раздадем подарък на абсолютно всеки коментирал по време на мисия 7%. Ако не сте изгледали последното видео, така, приятели, последен физик апдейт преди самата фотосесия. Чувствам се наистина доста добре зареден. Пресата има какво да се учи. Просто да си правим кефа и да се забавляваме. Хора, процеса беше много готин. И ако накрая някой се задава въпроса дали си заслужава, да. На 100% си заслужава. То, което беше и реално от самата фотосесия, то горещо ви го препоръчвам, тъй като видеото се получи доста яко. Самия ден беше изпълнен с супер яки моменти и мисля, че успях да предам този момент и на камера. Нека не губим повече време, приятели, и да пристъпим към същността на самият видеоклип. Както знаете, приятели, вече съм го казвал и в други минали клипове. Първият път, в който се опитах да изчистя толкова дълбоко подкожните мазнини, беше преди 4 години. Точно тогава беше и момента, в който започнах да се интересувам по-сериозно от фитнес и хранене. Започнах да се интересувам и да черпя информация от абсолютно всякъде. Започнах да питам хората във фитнеса, как да се храня, как да тренирам. Също така гледах много YouTube клипчета, но за съжаление информацията не беше правилна. За съжаление информацията, която взимах тогава, беше така наречената бро информация. Бро информация може да бъде от типа на, да речем, ако някой ви каже, че ако се храните след 6 часа вечерта, ще надебелеете, ако не правите кардио, няма как да изчистите мазнини. Всички подобни съвети са тип бро информация. За съжаление тогава информацията, която черпях, беше само такава. Нямаше абсолютно нищо вярно в информацията, която четях. И по време на първия опит, в който се опитах да изчистя подкожните мазнини, беше пълен провал, тъй като нито следях калории, нито следях макронутриенти, просто гледах да тренирам тежко, да правя много кардио и да ям здравословна храна, която беше доста калорична. Накрая вече бях стигнал до момент, в който правя по 2 часа кардио на ден, тренирам дворазово и нямах абсолютно никакви резултати. Дори напротив, влоших формата си, да, натрупах малко мускулна маса от факта, че бях нов в фитнеса, но подкожните мазнини се увеличиха и аз изглеждах дори по по-лош начин, което не беше целта. За мое огромно щастие попаднах на ютубъра Matt August, на 3D Muscle Journey Team, които дават много добра информация, научно доказана информация. Започнах да се интересувам лека по лека и за 6 месеца аз успях да достигна ето тази форма. Започнах да броя калории. Тогава въобще, преди това въобще не знаех какво са калории, не знаех какво са макронутриенти. И за мое голямо учудване те казваха, че ако сме в калориен дефицит и все пак имаме, да речем, шоколад в менюто си, ние може да отслабнем. Първоначално, ако трябва да бъда честен, аз не повярвах на думите им, затова реших да се убеда на практика дали това е така. Реално определих калорийния си дефицит и добавих по един шоколад всеки ден, за да мога да се убеда, че това нещо е вярно. За няколко седмици успях да изгубя подкожни мазнини, което супер много ме зарадва и реално тогава разбрах, че калорийният дефицит работи и че калориите са нещо реално. Започнах, нали, още по-сериозно да си следя калориите и макронутриентите, но малко се поувлякох с джънк храните, които започнах да добавям в менюто си, тъй като, да речем, ако вече накрая бях на 1400 калории, 50% от храната, която консумирах, беше джънк. И аз си мислех, че ако консумирам
че ако съм в калориен дефицит и ако си набавям необходимите протеин, мазнини и въглехидрати от няма значение от какъв източник, аз ще бъда в добро здравословно състояние, което в последствие разбрах, че е грешка. Да, успях да достигна тази форма, но реално аз се чувствах доста зле, когато я достигнах, защото ми липсваха доста важни микроелементи, за което все още тогава не бях прочел. Микроелементите са магнезия, калция, всякакви витамини от рода на А, Б, С, Д и Е. И точно тези витамини и минерали липсваха в менюто, което предизвика супер голям апетит и крейвинг за солени и сладки храни. Реално аз изглеждах добре тогава, но се чувствах доста зле от гледна точка на това, че хормоните ми паднаха и аз изпитвах много голямо затруднение да заспивам вечер, изпитвах много голямо затруднение да извършвам всекидневните си задължения, изпитвах затруднение да уча, тъй като реално аз карвах много голям процент от храната си като джънк и това не се отрази никак добре нито на социалният ми живот, нито на здравословното ми състояние. И в един момент просто реших, че аз се чувствам зле, защото съм просто на много нисък процент подкожни мазнини, а не защото консумирам джънк храни. Това мислех, че е причината, поради която се чувствам зле, и реших просто да увелича калориите си. Това, което се случи обаче, приятели, с увеличението на калориите, апетитът ми се покачи още повече и неусетно как аз качих 10 кг, без дори да се осъзная, качих 10 кг и това беше много така тежък момент за мен, тъй като бях наистина в много добра форма и бях положил вече доста усилия, бях инвестирал доста време в това да постигна формата, и когато загубих тази форма толкова бързо, самочувствието ми падна еквивалентно на бързината, с която загубих и формата. В последствие започнах да се интересувам още повече от фитнес и хранене. Запознах се с микроелементите, защо те са толкова важни за нашия организъм. И в последствие разбрах каква е била причината, поради която съм се чувствал зле на този процент подкожни мазнини. Реално причината е била, че аз просто се храня неправилно, дори и да бях супер добър в това да хитвам протеина, въглехидрата и мазнините си с всякакви храни, с всякакви джин храни. Аз не се хранех правилно и това го осъзнах в последствие. Трябваха ми 4 години, цели 4 години, за да мога аз отново да се навия да направя кът, тъй като първият кът беше супер изтощаващ емоционално, не се чувствах въобще добре след него и просто не бях готов да премина през всичко това, през което бях преминал тогава. Имах психическа бариера, която не ми позволяваше да започна да свалям подкожни мазнини. Това се случи наскоро, както видяхте от мисля 7%. Сега се намирам в почти същата форма, в която се намирах тогава, но в момента се храня доста по-правилно, храня се с здравословни продукти. От време на време, разбира се, си позволявам чит, но това са единични моменти, които според мен всеки трябва да има, но не трябва да злоупотребява с тях. Сега се чувствам супер енергичен. Имам възможността да запомням много повече неща, отколкото съм могъл да запомням в началото на този кът. И смея да кажа, че формата, която имам в момента, и въобще не пречи на лайфстайла ми, защото когато подредиш правилно хранителния си режим и когато, да речем, в едно хранене изяждаш протеина, нали, пирешко филе, да речем, изяждаш си зеленчуците, изяждаш си ориза или картофа, или гречката, или каквото и да е, а не заменяш, да речем, 400 калории от гречката си, да речем, за шоколад, тогава нещата седят по много различен начин. Всъщност все още много хора смятат, че за тяхните фитнес резултати няма значение дали те ще си набавят 2500 калории от само здравословна храна или 2500 калории от джънк храна, така да го кажем. Все още има такива хора, които мислят, че и с двете те биха били окей.
Всъщност не е така, приятели, наистина аз съм нагледния пример, че това нещо не е така. Когато си набавяме макронутриентите от качествена храна, тогава имаме повече енергия, чувстваме се по-добре. Това от своя страна ще ни даде много повече сила в фитнеса, ще ни даде възможност да изпълняваме упражненията си с по-голям товар и от своя страна това ще доведе до по-голямо, развитие на нашата мускулна маса. А тук идва момента, в който искам да се извиня на абсолютно всички хора, с които съм спорил в началото на своето пътуване, в своето фитнес пътуване преди 4 години. Първата година наистина бях привърженик точно на тази теза и наистина просто бях афектиран от брой информацията, която ми се даваше тогава и просто стигна до момент, в който не можех да разгранича тези двете неща. Просто не можех да повярвам отново на някой човек с бро подход, който ми казва, че броенето на калории не е най-важното нещо. Защото реално аз се убедих, че броенето на калории наистина работи от гледна точка на това как ще изглеждам и наистина може би в началото съм се чувствал по-добре, но в последствие съм разбрал, приятели, че броенето на калории е важно, но е важно наистина от какви източници ние си набавяме нашите макронутриенти. Това е много важно. Но и наистина искам да се извиня на всички хора, с които съм спорил, с които съм имал така доста разпалени спорове, дори с някои от моите приятели, с които в момента имам доста така добри отношения. Един от тях е Атанас Велев, с който помня имахме доста спорове в миналото и той в действителност е бил прав. За което аз се извинявам и просто исках да си призная пред всички хора, които ме следват, и дори пред себе си, че аз съм бил грешен, защото реално да се греши е хубаво, тъй като когато грешим, ние се учим от грешките си и ставаме по-добри в това, което правим и ставаме по-добри като хора. Грешката е единственият начин ние да се развиваме и да подобряваме себе си. Аз съм готов да се проваля още хиляди, милиони пъти, защото знам, че по този начин аз ще стана много по-добра версия от тази, от която съм в момента. Поляризирането на този метод с броенето на калории се зароди такава мания да се броят калории, но да не се следи какви храни ядеш и просто да следиш за това само как изглеждаш, а не за това как се чувстваш. Точно за това правя този видеоклип, приятели, защото има много хора вече, които само като чуят за калории и казват: не, аз не броя калории, калории не съществуват. Това беше от мен, приятели, за този клип. Надявам се той да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре, споделете клипа с приятели, коментирайте отдолу какво искате да виждате в бъдеще, защото лично аз и Борката сме много, много заинтересовани от това какво вие искате да виждате за в бъдеще, какво ви интересува, тъй като реално нашата цел с Борката е да помагаме на хората, които ни гледат, а не да помагаме на себе си и не да правим контент за себе си, защото реално важните сте вие и ние искаме да правим контент за вас, приятели. Това е нашата мисия, да ви помагаме и да развиваме едно здраво фитнес общество. Това беше от мен, приятели. Stay strong and stay shredded, small и така нататък.